Ай пак, айде. Айде са. На ръце, на това бе човек, а? Айде дръж с тия ръце и спани ги, де! Айде са, дръж се на ръце. Давай! Давай, изпъни ръцете. Бра! Ама изпъни краката, ма! Айде краката! Айде са. Дай пак, дай пак. Ай! Служи си хубаво ръцете. Айде са. Айде са, дръж, дръж. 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 Браво! Браво! Браво!